Наскоро четах една статия, която ми направи голямо впечатление. Тя беше като размисли върху притчи 300 глава. Има една фраза, която е хубава молитва, с която да се молим. Искам да ви я прочита. Отдалечи от мен измамата и лъжата. Всички сме съгласни с това. Обаче втората част е трудна. Не ми давай нито сиромашия, и с това сме съгласни, ама и нито богатство. И света, в който живеем днеска, малко е... Няма да ти позволят да се молиш с тая молитва. Особено някои църкви. Ти, за да си Божий, трябва да си богат, трябва да си просперираш, трябва да си здрав, трябва да си номер едно. И продължавай, той обяснява защо. Отдалечи от мен измамата и лъжата, не ми давай нито сиромашия, нито богатство, храни ме с хляба, който ми се пада, т.е. не който си изкарвам, а който ти ми даваш, напълно оставяне, осланяне на Божията грижа. И обяснява защо. Да не би да се преситя и да се отрека от тебе. И да кажа, че кой е Господ? С тези две ръце изкарвам всичко. Или пък да не би да осиромашея, за да открадна и да употребя скверно името на моя Бог. И статията беше в първата част, не ми давай много, да не би да се преситя и да се отрека от Бога. И автора направи едно изследване, че в миналото, значи говорим 16, 17, 18 век, основната грижа на хората като цяло е била вечността. Във всичките измерения. И християните, и другите, които са били. Не е било толкова да просперираш, да имаш, защото просто света е бил различен. Първо, има много болести. Дребната шарка ги е поваляла много. Имало е тиф, имало е черната чума, вие си ги спомняте тия неща, сигурно сте ги учили, дифтерия, малария. Казва се, че по това време на 10 деца две оцеляват. Затова семействата са имали по много деца, за да могат да има повече шансове, повече да оцелеят, да продължат рода. Животът е бил труден. Първо, храната е била малко. Второто, имало е много войни и много чести войни. Буквално се е измирало. И идеята за успех, амбиция, просперитет е била чужда на това общество. И казва, че това е така, защото те често хората не са имали свое парче земя. Всичко е било на цар или на някой, който е бил като цар, нали, като крал в случая с Англия. Единственото, което ти си правил, ти си работил на земята, давал си на него продукцията и той ти е давал част от това, което си изкарвал. Много-много мисли за просперитет и такива неща не си имал и по принцип не е имало средна класа. Нашето общество в момента, на времената, в които живеем, има една силна средна класа, която вдига нивото на живот. Нямаме го това, което е било едно време. Цар и просяк. По средата вече има хора, които са. И той казва, че поради този начин на живот, най-голямата грижа на хората не е била върху тази искрица живот, която им е дарена, а е било върху това как да оцелееш. И след това, и дава няколко примера, едно време не е имало ваксини, сега имаме ваксини, които доста болести могат да помогнат. Има медицина. По това време медицината е била подобна на вещерство, на такива неща. Продължителността на живота преди 1800-та година е била 35 години средна продължителност на живота. Говорим за войни, говорим за заболявания, за чуми, за всякакви такива неща. В днешно време в България 75 години, дори се говори, че отива и към 78, средната продължителност на живота. И по принцип казват, живота е по-лесен. Може да притежаваш къща, земя, апартамент. България 97% от населението си има собствен имот. Това почти никъде на друго място в света няма такова нещо. Вярно, ние не можем да използваме парите, които струва нашия имот, но имаме нещо. Ако те изгонят, ако те уволнят, ако нещата нещо стане, винаги има някой от нас, къде да се прибере. Казва, че най-голямото откритие на хората от 1500-та година насам, за последните 500 години, знаете ли кое е? Което е спасило най-много животи.
миенето на ръце. По това време да миш ръце и такива неща изобщо не е било познато. И между другото, евреите много често са ги обвинявали, че са причинители на чуми и на такива работи, защото ако четете Стария Завет, там има невероятни правила за измиване. Преди ядене след ядене, преди това да не пипаш мъртво, да не пипаш това. По това време, ако умре някой от чума, отиваш, взимаш му дрехите, слагаш ги върху себе си и отиваш да живееш в неговата къща. Евреина дезинфекцира, изгаря старите дрехи и тия неща. И нормално те са по не са умирали от чумите. Ама хората си мислят, че те са причината за чумите, защото не са ги хващали. Много интересна статия, но идеята беше, че сега в обществото, в което ние живеем, много рядко хората ги е грижа за вечността. Обикновено е връзката ми с Бог е да ми помогне на мене, на сина ми, на дъщеря ми, на децата ми, на внуците ми, здравето ми да укрепне и това е. А относно вечността от този тия неща, той Бог знае за тях. Докато Словото ни казва, че ние трябва да имаме един купнеж. Защо? Какво е характерното на вечността? В повечето умове на хората вечността е безсмърт, дълъг живот, нали, вечен живот и няма грях и няма това. Характерното нещо на вечността е, че ти ще си в Божието присъствие. Тук имаме някой път моменти на така много близко достигане до радостта да си наистина в Божието присъствие, когато постоянстваме в молитва, в четене на Словото, при някой е по-често, но там ще бъде ежедневие. Всяка минута, всяка секунда ти ще стоиш в Неговото присъствие и ще се наслаждаваш на прелестта му. Давид е казал, аз избирам да стоя в храма на Господа и да се наслаждавам на прелестта му, отколкото да живея в палатките на богатите, в шатрите на богатите. И нещо се променя. Когато един народ започне да просперира, той започва да спира да мисли за Господа по отношение на вечността. Между другото, знаете ли коя е блаженната надежда на християнина? Когато Библията говори за надежда, коя е надеждата? Славното завръщане на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Друга надежда ние нямаме. Това е основата. Той, който ни е възлюбил до смърт и е дал живота си, той, който ежедневно е с нас и иска да стане по-близък с нас, изведнъж той ще дойде и ще го видим такъв, какъвто е, казва Словото. Друга надежда нямаме. Това трябва да е купнежа на всеки един от нас. И ако на някои от вас тия думи, които говоря в момента, са така малко чужди, малко далечни, малко странни, това е защото културата, в която живеем, е малко про-просперираща. Не казвам сега, че трябва да се върнем към бедност. Но Библията, винаги когато говори за благодат, когато говори за богатство и за надежди и за просперитет, винаги е в контекста на връзката ни с Исус Христос. Нашето богатство е Той, нашия мир е Той, нашата надежда е Той, нашата радост е Той. А не, че имам повишение, не, че съм си взел най-новия телефон, не, че съм си взел каквото може да си вземем материално, не, че съм здрав, не, че се отървах от тая болест, нали, и да се оправя, а надеждата ни е Христос. Павел казва, научих се във всяко състояние да живея. И когато имам, и когато нямам. И когато съм беден, и когато съм богат. И когато съм гладен, и когато съм сит. Научих една тайна, казва той. За всичко имам сила, чрез онзи, който ме подкрепя. И мили брати и сестри, моята молитва към всеки един от нас и към мене е тая тайна, която Павел осъзнал и ние да осъзнаем. Защото иначе вечно ще сме недоволни. Обърнете внимание, ако ходите по социални мрежи, какво е. Един позитивен пост няма. Християните плюят нехристияните, нехристияните плюят християните, партията отляво плюи партията отдясно, те отгоре плюят, те отдолу, само плюене, плюе и няма радост. И като четеш и като слушаш новините, няма радост, няма утеха. И когато няма радост и няма утеха, какво става с тебе? Освен ако това не е ежедневието ти. Да отидеш в прегръдките на любимия ти Спасител, да прочетеш Неговото Слово, да размишляваш върху Неговите думи и да оставиш Той да промени
сърцето ти. Много се радвам, когато днеска говорих с един брат от църквата, че телевизора, един телевизор се беше счупил и той казва, а мен вече телевизор не ме интересува. Мен тия работи, той едно и също. От толкова години едно и също. Няма какво ново да науча. Мен ме интересува да чета, да чета и да чета. И то се вижда в живота на всеки един от нас. Ако си спомняте, имахме едни гости от Швеция преди кръмена с мъжа си и го питах там, викам, при вас как е просперитетното богословие? Нали? Това, че ако Бог е с теб, трябва да си богат, трябва да си здрав, трябва да си красив и нали, висок строен, с криви крака. Трябва да си номер едно. И той вика, при нас това го няма, защото сме много богата нация и сме пренаситени. Просто всеки има достатъчно и да почнеш да му говориш, че Бог може да благослови, той си казвам, аз всичко мога да си позволя. И казва, проблема при нас е, че толкова скучно им става, че почват да пробват забраненото. Във всяка една сфера. И вече да не се покланят на Бог, и вече да пробват други неща, и такива неща. Той казва, това е опасността. Та имаме два вида опасности. Едната е да хукнеш, да лъмтиш, за да имаш повече просперитет и това. Другата е да се наситиш и си кажеш ми, Бог вече не ми трябва. Аз ще се оправя сам в моя си живот. И това е тая опасност, за която словото, текста, който ще прочетем днеска говори. Живеем в свят, където много малко хора ги интересува за живота след смъртта. Обикновено целият ни фокус е за живота преди смъртта. И се мъчим да отблъснем смъртта колкото можем. Не наинтересува това, че ни е предложено спасение. Да, ние го приемаме, ние сме съгласни. Никой не е казал, не искам спасение. Но това е спасение, което има за цел да те промени, да те направи христоподобен. Ние с цена сме купени, за да може Христос да живее в нас. Апостол Павел казва, сараснал се с Христос. И вече не аз живея, а Христос живее в мене. И живота, който сега живее, го живее с силата на Божия Син, който ме възлюби и даде живота си за мене. Това трябва да е настройката на абсолютно всеки един, който се нарича Божий човек. Защо? Защото света ще даде или мизерия и ще оскверниш Божието име, или ще те кара да вървиш сред просперитет до момент, в който ще кажеш, Бог не ми трябва. Голямата грижа в момента е тялото ни. България е една от страните, където хранителните добавки в Европа най-много се лансират и най-много има фалшиви. Прино пише магнезии 100%, 100 милиграма, накрая се окаже, че е само 30. Но не говорим за тая част. И сега някой ме излъгва за магнезия. Идеята е, че ние даваме абсолютно всичко мило и драго за живота сега, като не внимаваме за живота, който идва след това. Един пример ще ви дам. Много повече внимаваме какво ядем, отколкото дали грешим. Аз съм виждал хора, които като купят храна, отиват отзад и почват да гледат има ли... Какво беше? Ета или всякакви такива. Има ли отрови или няма отрови? Колко са калориите? Достатъчни ли са калориите или не са? Ако ние толкова внимавахме на нашата връзка с Бог в нашето ежедневие, ние щяхме да сме невероятни. И много повече внимаваме за доброто на нашето тяло, отколкото за връзката ни с Господа. Идеята за Бог става вече негативна. Почва да ни е срам, да казваме на другите, че вярваме, обаче изобщо не е срам да кажем, че сме на диета, да кажем, че внимаваме с калориите или там с другите работи, но това, което носи спасение на другия, някакси не го казваме. И те не са и подиграват за това. Никой няма да ни каже, ти пък шматка, що си на диета. Няма такова нещо. Ще кажат, че стига с тая църква, стига с този Бог, какви са тия работи. И това е една битка, с която ние постоянно се борим в живота си. Ако преди основното е било, когато говорим за освещение, когато говорим за промяна на характера, за промяна на това ти да имаш христоподобен характер, това означава да си свят, това означава да си различен от другите. В днешно време
освещение, да си различен от другите, е това да си здрав, да си весел, да си усмихнат, да си просперираш, да имаш абсолютно всичко, да имаш, ако си не вярваш, пари, щастие, късмет и там тия работи, да имаш голяма къща, да имаш 5 коли и всякакви такива неща. И проблема, знаете ли какъв е? Много често вече църквата започва да се променя по вкусовете на хората, а не обратното. И църквата от стълб и подпорка или опора на истината, изведнъж тя нито е стълб, нито е опора. Да, вярваме, че Исус е Божия син и че спасението не е чрез дела, ми е по вяра, обаче под този чадър вкарваме абсолютно всяко друго нещо в живота. Най-голямото богатство, което ти и аз имаме и църквата има, е Божието Слово. Това са чистите, боговдъхновени слова за тебе и за мене, за абсолютно всяка една част от живота. И тя дава отговор на един невероятен въпрос. Как ти и аз, които сме с чувство за вина и с право имаме чувство за вина, гузна съвест, можем да застанем пред Твореца, пред Бога на този свят и да не бъдем смачкани от гнева му, а да бъдем приети чрез любовта му. Това е основното нещо, което Словото казва. По какъв начин човек може да стигне до Бога? А не толкова за щастие, не е толкова за здраве, не е толкова за неща. За мен един от най-големите парадокси, ако си спомняте историята с Даниил, когато отидаха в палата на Навуходоносор като пленници и царя каза, че ще ядат от най-изрядните ястия, значи ще ядат от мабил на хилядна степен, най-чистото месо, най-най-най-най-най. И ще ядат от това място, обаче то е месо, което е пожертвано в името на Бог. И когато ти ядеш, ти трябва да казваш, ние го виждаме това в глава 6, когато те ядат, пият и прославят техните богове. Спомняте ли си Даниил какво каза? Той реши в сърцето си да не се осквернява с изрядните, не с буклуците, с изрядните ястия на царя. И някои хора от там, които са щастие, власт, просперитет, си казват, ето Даниилов пост. Сега ние почваме Даниилов пост. Само зеленчуци, само вода, само това, както той прави. И накрая той излезе най-красивия, най-умния и най-тия работи. Когато забравяме, че текста ни казва, че Бог направи така, че тия хора да блеснат пред царя и да бъдат над абсолютно всички. И причината не е, че са яли зеленчуци и са пили вода и това, а защото са решили в сърцето си да не правят компромис с Господа. И това е една битка, която ние постоянно водим в днешното общество. Когато видим нещо някъде, че стана, веднага гледаме каква диета се прави и какви неща можем да направим. Тая статия продължаваше, че причината обществото, в което ние живеем днеска, да има невероятни високи нива на депресии, на самоубийства и на тия работи, е точно тази част. Точно тая част. Една нестабилност. Ходиш на църква, много интересно го казва, ще го прочита, няма да го... Много често ходим на църква, все едно отиваме да си правим застраховка. Или по интернета си избираме коя църква. Тук има хубаво осветление, тук музиката е хубава, тук пастира е с костюм, тук е без костюм, тук говори с хубав тембър, там говори с лош тембър и тия неща. Един вид отиваме, питаме какво предлагате, устройва ли на нас, не нали устройва и си избираме да бъдем тук или да бъдем там. И той казва, едно от нещата, което най-липсва на християните е лоялността. Към Бог, към Неговите хора и към църквата. Живеем в общество, където азът е номер едно. До степен, че азът е Богът. Дори за някои християни. Аз съм чул хора, които казват, ма аз не вярвам Бог да иска аз да минавам през трудности. Така ли? Ми четя Библията така, че трудностите създават твърдост в твоя живот. Да можеш да устояваш. И ти дават невероятни неща. И резултата какъв е? Често отиваш на църква и една психологически мотивираща те реч. Тръгваш се от тук, излетява в облаците и след 2-3 часа или първия момент, в който се сблъскаш с някой, изведнъж всичко изчезва. Защото в тая проповед не е имало мръвка.
Не, мръвката дава сила, нали знаете? Не ти е дадено слово, чрез което да ти даде сила, да можеш ти да устояваш в Господа и в трудностите. Та, църквата не трябва да е място, където да отиваш, за да се чувстваш добре, да е място, където отиваш, за да ти е приятно. Църквата трябва да е мястото в твой ум, където се говорят Божиите истини. Някой път ще те изобличат, някой път ще те окуражат, някой път ще те укрепят, някой път, ако трябва и нещо неправилно има в тебе, ще трябва да го смразят. Та когато говорим в църкви за просперитет, когато говорим за благодат, за надежда, за такива работи, Библията винаги го слага в контекста на Исус Христос. Ние имаме всяко богатство от Бог на небесни места. Нашия живот е скрит с Христос в Бога. Това е най-безопасното място. По-безопасно място няма в живота ни. И когато ни отворим Библията, ние разбираме една чудесна, блага вест, в която се казва как аз като мъртъв, който идея си нямам за Бог, поради Неговата милост и Неговата благодат, изпращайки Сина си да умре за тебе и за мене, аз имам надежда, имам радост, имам и утеха. И когато аз осъзная какво Бог е направил, и аз се покая, като знам какво аз съм направил, когато Той е направил това прощение, тогава Бог става моята сила. Бог става моята мъдрост. Бог става моята радост. Бог става моята надежда. Бог става моята утеха в живота. Бог става моето спасение. Той става моя живот. И живота ми започва да се променя по Божия стандарт. И аз ставам, тогава ставам по-добър съпруг, по-добра съпруга, по-добър баба, дядо и какво по-добър работник, по-добър ученик, по-добър учител, където и да е. Защо? Защото стандарта ми на живот изведнъж е богоподобен и богоугоден. И срещу тия неща закон няма, казва Словото. И това е основният проблем, в който живеем. Повече и повече се говори, повече и повече се проповядва. И много често хората, от разговори, които имам, ходят на църква и независимо дали е протестантска, православна, католическа, която иде, ходят там, за да намерят изгодата от Бога, а не да намерят как да се доближат до Бога. Не как да бъдат повече угодни на Бога. И не угодни, защото ще ме удари, ще мари, ще ме смачка, а да бъдеш угоден на Бога, защото Той е невероятен и ти просто искаш да бъдеш по-близо до Него. Обаче знаеш, че стандарта му е много висок. Имаш нужда от милост, имаш нужда от праведност, имаш нужда от Христос всеки ден. Имаш нужда от Словото всеки ден. Имаш нужда от тая увереност, че ти си Божий и Бог е твой. И че ти си слуга на Бога, но си и дете на Бога. Божий син и Божия дъщеря. И когато отиваме на църква, не е, моля ви, да не търсим просперитет, да не търсим емоционална стабилност или да се чувствам добре, ами да бъде място, където да търсим как да оправя взаимоотношенията си с Той, който ме е възлюбил до смърт. Как мога да бъда по и по предан на Него? Да осъзнаем в пълнота какво означава да ни е простено. Аз не знам дали някога ще можем да осъзнаем дълбочината на нашата прошка. И какво Бог е направил, какъв път е изминал, за да дойде нашата прошка. Затова Павел се моли да познаем дълбочината, широчината, височината на Божията любов в Исус Христос към нас. Някой ще каже, добре, ама кой е този текст, който говори за тия работи, че хората отиват при Бог само за удоволствията, пък не отиват при Него заради това, кой е Той. Ами това е текста, който е на листовете, който имате. Няма да го четем целия предварително, просто ще минем през него, защото в него има много интересни неща, които Словото говори за това. 22 стих казва така. Имате ли го всички на листовете? Добре. На другия ден множеството, което стоеше от другата страна на езерото,
като видя, че има само една ладия и че Исус не беше влязал с учениците си в лодката, а че учениците му бяха тръгнали сами, обаче други лодки бяха дошли от Тевериада, близо до мястото, където бяха яли хляба, след като Господ бе благодарил. И така множеството хора, като видя, че нито Исус, нито учениците му са там, те сами влязоха в ладиите и дойдоха в Капернаум и търсиха Исус. Той е дълъг текст с толкова увъртания, кой къде е бил, къде е заминал, задава един важен въпрос. Къде е Исус? Хората започват да го търсят. И е важно да обърнем внимание, че преди малко Исус беше нахранил 5000 от тях. Без жените и децата. Ако по една жена и едно дете сложим, 15 000 човека. Та тия хора започват да го търсят. Стих 25. И като го намериха от другата страна на езерото, му казаха: Учителю, кога си дошъл от тук? Не как дойде до тук, защото учениците бяха с лодката. Ами, кога си дошъл тук? И някой може да каже: ми, супер, хората търсят Исус. Да, ама след малко текста ще ни каже, че те го търсят за грешната причина. Може би в ума им е бил: този може да нахрани с 5 хляба и 2 риби един римски легион. Един римски легион е между 4 и 6 хиляди човека. Исус нахрани 5 хиляди мъже, легионери, образно. Те са евреи били. Той е златна мина. Хванахме златната рибка. Всичко, каквото искаме, той ще ни го даде. Сигурно някои от тях си мислили, той е обещания спасител. Моисей ги нахрани в пустинята, Исус нахрани на планината, откъдето нямаше храна да вземем. Това е спасителят. Обаче текста ни казва, че Исус знае сърцата на хората. И това не е само тая история, много има. Спомняте ли си Исус, когато отиде в Ерихон и срещна един човек, който беше качен на едно дърво? Казваше се Захей. От цял град, който го приветстваше, текста ни казва, че толкова хора са били струпали да приветстват Исус, че Захей, понеже нисък, трябваше да се качи на едно дърво. В кой дом отиде Исус? Само в дома на Захей. Въпреки, че имаше сигурно стотици хора, които се тълпяха и искаха да видят Исус. Защо? Исус познава сърцата на хората. На друго място беше на път да изцери едно момиченце, и спомнете, една жена се докосна до дрехата му. Исус каза: кой ме докосна? И Петър му казва: Господи, как който докосна? Те като навалица върху тебе. Исус каза: не, някой ме докосна, защото сила излезе от мене. Та Исус може да прави разлика, слава Богу, между фалшив и истински християнин. Стих 26. Исус им отговори. Те му казват: кога дойде тук? Исус казва: истина ви казвам, търсите ме не защото видяхте знамения, а защото ядохте от хлябовете и се наситихте. Буквално Исус казва: търсите правилния човек поради неправилната причина. Заради неправилното нещо. Търсите ме мен супер, обаче ме търсите заради храната. И пак, сигурно си казали, с тоя няма социални помощи, няма нищо, той ще ни помага постоянно. Обаче Исус много интересно казва, много интересна фраза е тук, стих 26, обърнете внимание. Търсите ме не защото видяхте знамение, а защото ядохте от хляба и се наситихте. Ако с 5 хляба и 2 риби се нахранят 5000 човека и вие сте там и сте хапнали, вие видяли ли сте знамението? Няма как да не сте го видяли. Видяли сте как апостолите като келнери са вървяли, са разнасяли на поне 5000 човека храна. Исус обаче казва: вие ядахте, но не видяхте смисъла на това нещо. Ти получи благословението, но не разбра какъв е смисъла на благословението. В Евангелието на Йоанна всяко чудо на Исус се нарича знамение, защото той е като знак, то сочи към нещо. Кой е Исус? И кой е Бог? Дори Йоан казва на края на Евангелието, причината да напиша всичко това е да познаете, че Исус е Божия син. Исус е Христос. И като го познаете, да имате вечен живот. Исус казва: ядахте, невероятно чудо видяхте, обаче не обърнахте внимание на знамението, на смисъла на всичко това нещо. Вие ме търсите за една единствена причина, да задоволите плътта си.
да ти бъде добре, да бъдеш нахранен. Обаче Исус казва, време е да вдигнеш мерника си на целта в живота си. Не е корема. Богът ти не трябва да е корема. Чуйте, стих 27 казва, работете не за храна, която се разваля, а за храна, която трае за вечен живот, която човешкия син ще ви даде, защото Бог Отец Него е потвърдил с печата си. Исус казва, недей да се фокусираш върху 24-часов период, в който трябва да се нахраниш, временно нещо, ти трябва да купнеш за една храна, която е за вечен живот, която трае вечно. Имаш нужда от спасение, имаш нужда от прошка. Не само да си наяден, не само да ти е отговорено на всичките неща. Исус казва, аз, човешкия син, ти давам тази храна. Човешкия син ще ви даде, защото Бог Отец не го е потвърдил с печата си. Много силна фраза. Пътят до Бог е само чрез Исус Христос. Никой друг. Няма друг посредник. Защо? Исус казва, Бог само върху Него е сложил печат, който казва, одобрен за достъп до мене. Отново ще прочетем текста. Защото Бог Отец Него е потвърдил с печата си. Тоест, пътя до Бог, той, който може да ти даде вечността и да те нахрани с истинска храна, е само Исус Христос. Деяния, не знаем този текст, чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, което да е подпечатано от Бог, дадено на човеците, чрез което трябва да се спасим. С две думи Исус казва тук, не ти ще си измисляш път до мене, а аз ще ти кажа кой е пътят до мене. Не ти ще си измисляш кои грехове аз прощавам и не прощавам и тия работи, а аз определям кой е стандарта и нормата. Не ти ще ми кажеш как да ме откриеш, а аз ще ти кажа как да те открия. И всичко е чрез Исус Христос. Той е Божията тайна. В Стария Завет хората са вярвали в Спасителят, който е бил обещан. В Новия Завет Спасителя идва. Ние вече знаем кой е Той. Нашия Господ и Спасител Исус Христос. Та Бог казва чрез Исус, има един път към мене и Той е чрез Сина ми. Та не ме търси за корема, а ме търси за вечния живот. Стих 28. Исус говори невероятни истини. До тук и въпросът е много смислен. Затова те му казаха, какво да направим, за да вършим Божиите дела? Бе нещо, че кажеш, че кликва тук. Че има отзвук на думите, които Исус казва. И логиката е такава, ако за земната храна трябва да се трудя, нали, да изкарам заплата, трябва да работя и тия неща, тогава за тая небесна храна, кои са тия Божии дела, които аз трябва да върша? С две думи, пари ли трябват? Колко? Кажи Исусе колко пари и ще ги снабдиме. Дела ли трябват? Кажи Исусе, кои дела, по колко пъти? Правила ли? Кажи кои правила да спазваме и няма проблем. Това е човешкият начин на мислене. Себеправедност. Всяко нещо ти трябва да си го заслужиш. Само, че при Бог не е така. Бог се удоволства да се раздава за своите си и да дава спасение. Преди да сме повярвали, Исус умря за нечестивите. И Павел казва в Коринтияни, целта е една единствена. Цялата слава трябва да е за Бога. Никой човек не може да каже, аз защото много се моля, много чета и много тия работи. Всичко трябва да е за Бога. И хората казват, какво трябва да правя, за да получа тая храна? Отговор е невероятен, стих 29. Исус им отговори, това е Божие дело. Не е твое дело. Божие дело е това нещо. Ако ти днеска си тука и си мислиш, че чрез твоите добри дела ти ще стигнеш до небето и ще отидеш до Господа, и ако си добър човек, сам Господ ти казва, че това не е така. Делото за достигането на вечността и храненето с вечна храна не е твое дело. А делото е да повярвате в този, който той
е изпратил. Това е Божието дело в нас. Бог ни открива, че сме грешни. Ни идея си нямаме, че сме грешни. Все си мислим, че не сме като Хитлер или там, който се светите е стандарта ви на зло. И никога чак толкова зле не сме. Чак пък за ад е, сега пък. Божия Святи Дух идва и те обвинява за грях. И ти изявява Божията истина за Неговата святост, която има за цел да те смири. И някой път те смачква. Почти винаги те смачква. И в момента, в който ти се смириш и ти кажеш, окаян аз човек, кой може да ме спаси, тогава второто дело на Святия Дух е да издигне Христос пред тебе. Като Божия агнец, който беше заклан за греховете на света. И в този момент ти разбираш, че си грешен, но има спасение и то е чрез някой, който те е възлюбил. Не е някой, който ти е хвърлил там и не правила и ти трябва да ги следваш, ами поради неговата любов и неговата грижа. Единственото, което трябва да направиш е да се отречеш покаянието, да се отречеш от делата и начина на живот, който си живял до този момент, след като знаеш, че има такъв невероятен Бог, толкова любящ и какво е направил Той за мене, и да приемеш прошката, която Бог дава за тебе. И да осъзнаеш, че ти си вече съраспнат в Христос и живееш с Христос. Както Павел казва, и не вече аз живея, а Христос живее в мене. При този отговор на Исус, ако тия хора бяха като тебе и мен истински вярващи, щяхме да си кажем, покайвам се, посипвам с пепел, имам нужда от Божията помощ. Чуйте обаче как продължава историята. Стих 30. Тогава те му казаха, че ти пък какво знамение правиш, защото той им каза, вие не вярвате в знамението, ти какво знамение правиш, за да видим и да ти повярваме. Какво толкова си направил? Бащите ни са яли манна в пустинята, както е писано, хляб от небето им даря да яда. Той Исус им каза, вие ядахте хляб, ама не схванахте смисъла на това знамение, кое е. Те казват, какво е това знамение? И в древността са яли пак манна от това нещо. Та, ти ни говориш за вечен живот. Ма искам корема да е пален. Мен този живот по-ма интересува. Искам да видя знамение. Искам да се надъхам. Искам да се, ако си по-млад, да се изкефя. Искам да се да съм добре. 10-15 години след тая случка, апостол Павел е изпратен пред един римски управител, наречен Феликс. И спомняте, той държа Павел нарочно в затвора малко по-дълго време, имаше пълното право да го освободи. Иска да ви прочита причината, защо го държи и каква е ситуацията. След няколко дни Феликс дойде с жена си Друзила, която беше юдейка, и прати да повикат Павел, от когото слуша за вярата в Христос Исус. Павел е благовествал на този човек. И когато той говореше за правда, за себеобуздание, за идващия съд, Феликс оплашен отговори, той се е газирал яко, за сега си иди и когато намеря време, ще те повикам. Пробвали сте с ваши познати да говорите за вярата и да почнете да говорите за тия неща. За правда, за съд и за себеобуздание, за самоконтрол. Ще кажеш, че някакви капаци им падат. Разговора спира и свършва. Между това, вижте какво става цялата работа. Той се надяваше, че ще получи пари от Павел, затова и по-честичко го викаше и приказваше с него. Та не е само тия хора, евреите, които са следвали Исус за хляба. Ми виждаме, че историята си продължава с това нещо. И тя продължава и до днешно време продължава. Феликс е искал храна за тялото. Павел му е дал храна за вечен живот. И му е говорил за правда, за себеобуздание и за идващия съд. Църквата е място, където в най-идеалната си форма, да, тя има социална дейност, тя помага на хората, защото Бог е милостив, но основната роля на църквата е да говори за Божия съд,
за правдата, за истината и за себе обузданието, защото само това спасява. Ако имате възможност, аз съм го правил и от опит говоря, прекарайте някой път време да изучите молитвите и, т.е. проповедите на апостолите в Деяния на апостолите. Всеки път, когато са изправени, те проповядва. Нито една дума няма за просперитет. Нито една дума няма да ти е по-хубаво, да ти е това, а става спасяване от идващия съд. Това е основното послание. Та до тук ситуацията каква е? Исус им говори нещо велико. Те казват, какво трябва да направим, за да получим тая храна? Исус казва, трябва да вярвате в мене. Това е Божието дело. Бог ви дава способността да вярвате в мене. Те му казват, ха, само това ли? Стих 32. На това Исус им каза, истина, истина ви казвам, не Мойсей ви даде хляба от небето, а мой отец ви дава истинския хляб от небето. Исус е истинския хляб. И чуйте 33 стих. Защото Божия дар, Божия хляб е хлябът, който слиза от небето. Кой слезе от небето? Исус Христос. Рождество Христово. И дава живот на света. По какъв начин Исус дава живот на света? Чрез възкресението си. Та в този стих ние имаме Рождество Христово и Възкресение Христово. Та Исус казва, хора, има нещо много по-велико от парите, нещо много по-велико от здравето, нещо много по-велико от корема ви и това е вечността. По-велико от това нещо няма. Първо Петрово казва, понеже човек е като трева, и всяка човешка слава, извинявайте, понеже човек е като трева и всяка човешка слава, като лъх тревата изсъхва, цветът ти окапва, но Словото на Господа пребъдва във вечността. И това е Словото, което ви е благовестено. Хората, които познавате, ама нека да задам въпроса и към вас. Грижа ли ви е за вечността? Грижа ли ви е за греха, че така лесно ни сплита? Грижа ли ви е за оправдаването, което Бог дава? Грижа ли ви е за самоконтрола, себеобузданието, което Павел е говорил на Феликс? Грижа ли ни е за Божия гняв, за огненото езеро? И най-грижа колко калории има храната, има ли ета, няма ли ета, какво е месото, от ферма ли, от каква ферма е, с какво са го хранили и тия неща. Имам чувство, че повече внимаваме за тия неща, отколкото за връзката с Бога. Исус отново говори невероятни истини. Те говорят глупости, той продължава. Каква благост Божия? Продължава да им говори благодата и истината на спасението. Стих 34. Тогава те му казаха, Господи, дай ни винаги този хляб. Исус говори вечност, те говорят за всеки ден. И това е проблема, който ние имаме и хората по принцип имат. Бог говори за божествените неща, ние си мислим за земните, за плътските. Те си мислят, че е някаква билка от Хималаите. Дете, като те вземем и пием чай по 10 пъти на ден и ще станем по-млади, ще се оправим и тия работи. Пък не знам дали сте обърнали внимание, в Тибет, в тия райони, там продължителността на живота е много по-малка в сравнение с тая, която е България. Ама нека да пием тибетски билки и такива неща. Това е нещо, с което нахващат всички хапчета, всички неща за тялото, за тялото, за корема, за тялото, за корема. И ако лъмтяхме толкова за Господа, живота щеше да е коренно различен. Спомнете си Исус с самарянката, почна да й говори за някаква вода, която ако пиш от нея повече няма да ожеднееш. Нейната реакция, спомнете ли си каква беше? Ма дай ми винаги от тая вода, за да не ходя всеки път до кладенеца. Исус говори небесни неща, тя си мисли светски неща, говори за физическото. Исус говори на тия хора тук за вечна храна, която води до спасение, те си мислят за хляб, който идва всеки ден. Самарянката е, как да кажем, от долната част на обществото. Отхвърлена е от евреите, отхвърлена от самаряните, отхвърлена от града си, там пет мъже, знаете историята, каква е, ходи, когато е най-голямата жега. Та тая жена, може да й простим, че е необразована. Обаче Исус има разговор с един от ръководителите на еврейския народ, Никодим. Димас означава
ръководител, извиняйте, Нике е ръководител, Дима се народ. Началник на народа. И при разговора с него, спомниш си историята, Исус каза, ако не се роди някой отново, не може да види Божието царство. Никодим му казва, ма как ще стане това? Аз как? Тя майка ми вече, как ще вляза обратно в нея? И тия работа, Исус каза, бе, ти си еврейски учител. Аз ти говоря обикновени неща, ами ако тръгна да говоря за небесните, няма да можеш да го разбереш. Това означава, когато Библията казва, че ние сме мъртви за Бога. Бог говори небесни неща, ние си мислим за корема. Бог казва, ще благослови, ние си казваме, оп, сега пари, здраве, радост и тия неща. Бог казва, имате благословение на небесни места, ти си кажеш, сега от небето ще дойдат ангели и ще ми прислугват. Когато не знаеш какво на небето те очаква. И евреите, и самарянката, и Никодим. Ама и ние. Сега, ако отидем на центъра и почнем да говорим за ад, за рай, за въплащение, за вяра, за вечен живот, какво ще кажат хората? Иди си. Иди си, няма нужда от теб. Обаче врачки, баячки, билки, хималайски соли, лечебни свойства и такива неща, всичко ще се съберат и много хора ще бъдат около нас прераждани и какви ли не неща. Но не и Бог. Любящия, прощаващия, даващия, но не и Бог. На човека това не му харесва. И това е едно огромно доказателство, че християнството е 100% Божие дело. Ако беше човешко, човек ще да се пречупи да го адаптира така, че да бъде прието от хората. Но то е Божие дело. Павел каза, който иска да живее благочестиво, ще бъде преследван. Ще му се подиграват. Няма да харесват този начин на живот. Исус казва, искате от този хляб, 35 стих, и казва, аз съм хлябът на живота. Това всичко, което ви говорих, което много ви възхити, съм аз. Който дойде при мене, никога няма да огладне. И обърнете внимание, от този момент нататък има едни думи, никога, вечно, винаги и тия неща. Много силни думи. Който дойде при мене, никога няма да огладне и който вярва в мене, никога няма да ожадне. Исус казва, аз давам вечен живот. Аз съм дървото на живота. Идвай, късай колкото искаш. И без пари, идвай, ще ти дам колкото искаш, без да се свиня. 3-6 стих. Но ви казвам, че вие ме видяхте и пак не вярвате. Исус им казва, очевидно е, че при вас корема и портфела са по-важни от вечния живот. И ще кажеш, че Исус разочарова хората, които са дошли за просперитет, за здраве и за тия неща. Харесвам Бог да ми помага, да ми това, обаче думите му много не ги харесвам. Исус знае, вижда, че тия хора са духовно мъртви и започва да им проповядва. 37 стих. Всичко, което ми дава Отец, ще дойде при мене и който дойде при мене, никак няма да го изгоня. При Бог се достига по Божия инициатива. Бог ни открива състоянието ни, Бог ни открива греха. Сами ние не можем. Апостол Павел в Римляни 3 глава казва, няма праведен нито един. Няма никой разумен, няма кой да търси Бога. Всички се отклониха, заедно се развратиха. Та причината днес, като ти и аз да сме вярващи, мили братко и сестро, е поради Божията милост и Божията благодат в живота ни. Спомнете ли си в Филипи, когато благовестието пристигна там? Апостол Павел излезе на една рекичка отвънка от града и търсеше хора, които се молят да може да им благовества. Искам да ви прочита какво става. Излязохме вън от портата край една река, където предполагахме, че става молитва. И седнахме и говорихме на събраните там жени. И някоя си богобоязлива жена на име Лидия от град Тиатир, продавачка на морави платове,
вижте как продължава текста, слушаше и Господ отвори сърцето да внимава в това, което Павел говореше. Причината ти да си приел Исус Христос за твой Господ и Спасител е защото Господ е отворил капаците на твоите очи. 38 стих Исус казва, защото слязох от небето не моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. И ето волята на този, който ме е пратил. Слушайте внимателно, мили братя и сестри. От всичко, което ми е дал. Да не изгубя нищо, но да го възкреся в последния ден. Причината ти и аз да устояваме. Причината да се молим с тази молитва от притчи. Не ми давай богатство, не ми давай беднотия, давай ми така, че да бъда верен на тебе. Причината е една, че Бог е верен. Че на Бог може да се довериме изцяло в живота. До последният ни ден. Бог ще бъде до нас и с нас. Защото това е волята на моя Отец. Всеки, който види Сина и повярва в Него, говори между другото към хора, които се наслаждават на благословенията Му, но не виждат Сина. Той казва, знамението не го видяхте. Знамението имаше за цел да ви покаже кой съм аз. Божия Син. Всеки, който види Сина и повярва в Него, да има вечен живот, Божия живот. И аз да го възкреся в последния ден. Мили братко и сестро, на тебе и на мене ни е дадена невероятна благодат. Да чуваме Божието Слово, Божиите думи, които са живот. И това е два пъти, максимум три пъти в седмицата. На нас не е дарено нещо още по-уникално. Самото Божие Слово. Мръвката, върху която е всяка проповед основана, върху която е всяка книга в библиотеката. Нека да четеме Божието Слово. Само то ще ни даде сила да устояваме, за да може накрая да се каже, че Исус ще ни възкреси в последния ден. И до този момент какво разбираме като заключение? Бог ти се явява на тебе. Ти не го намираш. Бог ти се явява. Бог ти прощава, спасява, изобличава, възстановява. Бог те новоражда, правите ново дете, нов човек. Пазите, Исус казва тук, ще те възкреси в последния ден. Но всичко това е Божие дело. Ние трябва да повярваме в това Божие дело. Това е нашето дело, което трябва да направим. И тая песен, която пяхме преди малко, искам да завърша с текста от нея. Не знам защо благодата своя на мене Бог е изявил. Защо с любов изпратил е Христа, мен грешник е освободил. С нищо не сме заслужили. Но аз знам в кой съм повярвал. И съм уверен, че той е силен да пази, що съм увръчил до последни славени. Може да не знаеш защо. Цялата техника на спасението може да не я знаеш. Но знаеш едно. Кой те е спасил? Какво е направил, за да те спаси? Аз знам в кой съм повярвал. Не знам как вярата спасителна на мен е Христос подари. Той е подарък. Не знам как в Словото му вярата изпълни с мир сърцето ми. Не знам как Духът Божий действа, изобличава грешника, открива в Словото Спасителя, създава вяра в Господа. Не знам дали злени и одобрени са скрити в бъдещето ми, дали път труден или знатни дни ще имам, докато се Той яви. Но аз знам в кой съм повярвал и съм уверен, че Той е силен да пази това, що съм му връчил до последни славен ден. Не знам кога ще срещна аз Христа. Нощя или в бляска на деня. Дали преди да дойде ще умра и още ме грабне в облака. Но аз знам в кой съм повярвал. И съм уверен, че Той е силен да опази онова, което съм му връчил. Кое сме връчили на Господа? Живота си. Всичко. До последният
славен ден и както текст казва, до денят на Исус Христос. Нашата надежда. Блаженното завръщане на нашия Спасител. Та в тези текстове Исус каза, аз съм хлябът на живота. Истинският живот, вечният живот е само в мене. И ако някой от нас днеска е тръгнал като хората от онова време, като Феликс, като евреите, да търсят просперитет или такива работи, искам да ви кажа, че Библията казва, че на Сатана му са дарени всичките богатства на този свят, когато се опита да изкушава Исус. Внимавайте в лъмтението на просперитет и богатства, накрая благословението да се окаже, че от този, който ни трябва, от този, който е врага. Вие бъдете верни на Христа. Той няма да ви остави. И отново нека пребъдваме в Неговото Слово всеки ден. Господи.